Здравейте на всички. Аз съм DoomGamer, welcome back to Let's Play Doom 3 BFG Edition Part. О, свиня мъста! Как ме започвате веднага? Part 7. О, гуца! Сега ще пътиш доста тъжко! Окей, се скрива. Аз съм го убил. Не, не, аз мисля, че ме дебне тази свида. Аз не имам зуба. А така. Си малко пясът. О, пътищи свини! Всичко се обезкостява доста тъжко! Качица, обичам аз. Чеса. Да го гръмнем това нещо. Това гръмна доста тъжко! Чето какво има? А да. Узи патрони, всеки да ги бъде. То как ме стресна! Леле, знаеш как ми изкочи някакви лайна върху мен. Аз си ходим. И днес ще ме блокна. О, маймун на мъста! Твой паяци! Това е най-тежките кабинети! Е, сега ще ви сцепа свиди. Почти дабл кил, мадафака. Презареди това нещо. Откъде иска някакви тежки карти. Чай са. Ти имам тук кой има. Си имам нещо навкъсно. Озех нещо. Това спай тук бе свиди. О, това е много тъжко. Изобщо не ми хареса трябва тук трябва мести бе тия свиди. Абе, тежко е. Трябва тия брали да ги вземем са. И... Да! Малко по-насам гуци. Още малко. Да ги пъстам в тежкия контейнер. Айде бе, гуцо. Не мога да вземем това нещо. А. Чакай. Айде бе. Фани га бе! А, не става ниш! Абе, клоус бе, аз съм много тъп! Опен е да го отвориш и го пъсташ. Не, а няма по-тъп човек от мен. Чай поставя да се праща. Аз ще видим тук кака има. Изроди. А тук ги бе, паци! Тъжа! Умрех! Няма шанс! Умрех! Да! Битките! Битките са пакрено тъжки! О, слава на Джизус, че има за кръв. Holy shit, motherfucker. Ле, искабиха ми всичкото нашо. Да, чай са. Тук с тия филми сега ще ме вкарат много тъжки. Ела на там гото. А така, ела са надолу. Още на там е. Още на там тази гуца. Айде бе! Сизи долу да вземеш това нещо! А така, и да го пати бе там! Айде бе! Ай бълт! Тук толкова много изроди, паяци, двуглави маймуни и пъцащи изроди! Това беше най-тъжката комбинация! Леле, чай! Това е ми бдоня! Тук има една кръв резерва, която е добиде! Ох. Ай, това го 50-ти с видео. Ела сега тук. Ела гуцинка. Ела вземе писаря бъдел. Обичам аз. Ела тук. Сяваме сам. Колко е далече, апал ми си драйв. Ела тук. Ей, so close! Още малко. Ааа, не, как сурим! Не, не мога го взем!
Мама каза да се уривам. От тежкия гювеч! Леле! Ай, фади го това нещо! И сега го пати там и вече трябва да се влезе. Че има тежка радиация! Чао е са! Леле! Значи може 3 скъфа взема и там някакво още. Ремув да бъде с викинг, ама ето е, че мога ги ремувна. Така че айде пъскаме с видео! Айде бе, гъцинка! Ее! Ето бе! Само мога се влезе. От тук има трупче! Ее! Обезкости се доста тъжко! Ааа! Всичко ще се обезкости уникално тъжко! О, сега път четвърта сектора направим и се дрискат тия сектори! Не, не, то не бива, бива, ама това е къде не е. Ойте го това нъж! Death is coming! О, великата смърт! Ееее! Чем тук къде има? Смъртта на Хесус, не знам аз. Още колко хрете, че я потълна на палми стрев. Е! Ой, PDA! Чава ви дори има нещо в късто. Мога да отключим два нещо. Джак Шмидт! Обичам аз! Чава ви имса. Джак Шмидт. Беш ли тук кодове, ти си видел? Ето па нема нищо! Е, няма така да си видел! Аджа! Това някакви лифтове! Тук още такъв идеално. Еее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 ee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 
Че аз взем тази кръвчица. Ача. Да! Да! Ша! Ле, тия свиди! Още изоли! Представете ме, гуци! Тъ! Ходжа! Това остава мръста помпа! 100 000 войника избих тука! Ле, ле, писта ми от тия свиди! Чай са! Ето къде вече да мога минем. Ето бе! Очаквам най-тежките ги ми! Ле, сега! Ох! Не мъжава, ама път ще ти свиди! Пляцка! Какво бе стеска, бе? О, мъсти паяци! Не, аз мога ви едва неш! Не, как извърш ме се тресна, но са тъжко! О, ми бе свидил! Това ще подучиш кдапец! Всичко пуква толкова тъжко, о, паяци мъсти! Много ги маза, аз тия свиди! О, как отскача мъзда! Да го дължи. Ей, ще ми дойдат с гръба, имам почувствие. Почувствие, ще дойдат с гръба и ще получим шок! Ще получим шизофрения! Не, не, ето го! Ето го паякос! Ми бе свидил! Очаквам още паякос не свиди! Ах! Но тук има още кабинети! Това още вкусява ти. Ето тук има. Си имам нещо на вкъсна. Опа, той е зузът и дядам, аз ги поискам. Бих и кръвчица. Е, няма такъв вкусен бъщ! Ах! Така ще се качим, че. Ето бе. О, тук има пентаграмата на Хесус! Сатанински свини! Че аз качим нагоре. На, маймуна! Но, маза ти изгоря. Пава ми се дриска от тях. О, тручен се, обичам аз. Само ги изяжат тия свини. О, не, пъцащия пъл! Пъцащото капелдач! Тъжа! Още им, то с помпа мазна. Тъжа! На! Ще ми избият тия свиди! Пазади го! Пазади тази свина! Та! Ходжа! Шоджа! Оши души вади! Уши ушицу! О, свиди мъсти! Та! Айде! А та куца железна, бе! Байдал ми, бе! Е, то ми пистал тия свиди! Вземи тази кръв, че е жизнено важна! Ле, ле! Тук става се по-тъжко! Да, мамете, мамете мъсти паяци! Е, колко се много пава ми се дриска! Ще получим шкомоцио! Шизофренията ще ме фая със сигурност, това е ясно! О, зомби в гърба! Е, сега ще му сцепа мамата! Само да си вземе всичко да подима и ще му треснем една велика помпа! Чай! Сега каква помпа ще усети, а пава ще го откинам! Е, момче! Та! Усети ти пясъца на тази земя. О, това сто шкембезиращо... Шкембелно зомби.
А там са някакви тежки червени тъмници. Не, не, чай. Не, махуем са. Ще получим шок. О, нещо туби. Нещо в къста. Къде, бе? О, мъсто зомби, тъжа. О, мъсто паяц, не. Тъжа. Тъжа. Чакам най-тежките изоли. Бля, не как сурим. Обезкъстите аз вида. Бля, не. Сега ще ходим в тежките тъмници. Отчува се нещо. Чакам да засилим, да не се вкарам в тежките филми. Нещо такова се чува. Некой го е фанала тежката астма. Леле, тъжа. Ай, сега кратечка мъста. О, не, помощ, заключиха, бе. Сега ще има тежки зони. Дай си ги. О, слуша се. Слуша се, това бъдец, позади го. О, тежка музика. О, Мод Кобът! Батицата! О, тежки филми! За нас! Тежките музики! О! Нещо за Ексидио! Селс! О! Долу е да имаш помпичка копе, бе! Аз по помпичка кретечка! Не, побърках се! Така. Беха доста тежки битки! Чай! О, само запъня тя. Е, сега стана кратечка, а пава ще ви жуя и мамата. Няма шанс. О, стара гуд! О, не! Излучи! Бъд! Това ще пукнеш! Де? Потава, бе! О, маймуна бъд! А пава ще ви цепи с тази кратечка, няма шанс. О, маймуни! Ето ги! От поета на маймуните. Не, не, пентаграмата да. Хесус ме зове. И тук една. И тук една. На всекъде където се съживяват тия изоби. И тук. И на всекъде. Пълно със свински пентаграма, идеална кръчица. Обичаме се. Охо. Бля! Не, писа ми отвори, бе. Чай са. Песове! Пес! О, те са два! Мееееес! Аз си умрех мамата! Още един! Още една гуца! Мри бе, туе сте с видео! Саботизирани кръченец е порода английска черна свиня! О, не, червена е! Ще има още туе сте с видео, сещам аз! Ще има още... Още гуци! Ето го! Къде е кучето? А, не, това е такова момче! Ай, тия са дете! Тия са за попичка! Та! Е, как го пописах мазно. Ще откидам всички свини. О, не! Полтъргайст! Мои бе свини. О, качица пече ме. Сте зуци, бе, куцо. Това май е заключено, да, това тук ще се биде. Ходи шет. Вкарвам се все по-тежки филми! Охо! Взех мен нещо в късто. Е, за катечката има още горе, но. Чай да пазарим. Ох! Четвъртия сектор, ето ми писна тия сектори. Сигурно има още 16. Тъга ще остава в сектори. Да. Еми, аче тук ще е днешния епизод. Другия път отиваме срещния сектор. О, ригата, сега се потрудна и се по-страшна и се по-тъжка. Не, за какво ще правим аз. Кидаме фане тъжка шизофрения. О, ако ви харесва, отсекнете лайк, ако искате още. Се абонирайте. Бъй!